Така. Ето е новата батерия. Дърпа 27 ампера в момента, зарежда. Това са клетките. Така. 14 миливолта разлика. Добре. Това са старите тук. Новата им дърпа от тока. В смисъл, зарядният ток за тях сега остава по-малко. Но ще се изравнат след време. Това ми е западния стринг. 20 панела от старите. 36 волтови. 2123 вата. 2130, да. Ето тук е източния стринг. Пак 20 панела, 2400 вата. Този, който е с малките панелчета, чист изток, 1130 вата. И така. Сега ще изключа новата батерия. И хоп, веднага зарядният ток на тия се дигна. 90 няколко ампера. Сега включваме пак. За малко ще сработи. Да видим как ще падне. Хоп. Веднага им открадна от зарядния ток. Да. Добре, така. Може би утре вече ще бъде горе-долу по равно тока, докато тая се насити новата.